Здравейте хора, днеска играем Outlast. Това е първи епизод, където сме стигнали до тука. Да видим какво ще се случи нататъка. Кажи здравей. Малко може да има бъгове и лагове, да има това изцяло виновен скайпа и мисля да се оправи. И сега да видим, знаете какво трябва да се прави, да включим уния шибани тъпи генератори. И ония пич Вито да ни следва. Първият генератор е тука. Трябва да се скрием под леглото. Да. Значи така се скриваме. Значи да започваме. Първият генератор. Скриваме се под леглото. Окей. Чакаме да дойде Вито. Нашия приятел. Да. Слушайте какво става. Бум-бум нещо. Идваш ли, пич? Аре, Вито. Вито, брат ми, идвай. Виждам те. Виждам те. Аха, какво се правиш? Сега трябва да гасим другия генератор. А така, тръгвай си. Сега ще... Брут, махай се. И то върви без чорапи, баси, пича. Аре, пича, излизаме. Бягаме към другия генератор. Той ни следва. Къде си е Вито? Вито! Бягай, бе, Вито! Вито, плей се, махни се, пич! Махни се! Язе! Вито! Тука бяхме ли? Не, махай се, Вито, махай се, нищо не съм ти направил на семейството. Или на тебе, ако имаш такова семейство. Махай се, Вито! Махай се, пич! Махай се! Удраме този генератор! Газ, спринт! С 200 караме в момента, да знаете. Няма да се страхувате. Сега ще избягаме малко на по-далече, нямам камерата. Затиснах се, гличнах се. Не, бягай. Сега да видим от коя страна ще мини пича. От коя? От лявата. Бягай. Спринт. Бонче, чупи едно пиронче. Не можем да изленем. Защото се загубихме. Май. Добре, хора. Близо сме. Ще избягаме, ще му избягаме. Избягахме му на копелето мръсно. Сега трябва да включим. Редо сега му избягахме на този бонак. Нищо не сме му направили на семейството и на него, но ни гони. Умно. Сега трябва да видим, да разберем къде е този генератор. И трябва да се заредим. С батерия. Слагаме батерийка. Вито, пич. Вито е. Брат ми, къде си? Ето го, грузника! Тръгва след нас! Дай! Дай! Пича с москвича. Къде сме? Лагна малко. Не. Затвори му вратата. Не, отвори вратата. Така. Бягай сега надолу. Бягай, паркур, фаст. Май намерихме къде. Тук има ли това? Къде? Избягахме ли му? Батерика. Ето го! Вито, бягай, бе, пич! Вито, пречиш ми, бе, за работата. Наебани
Наебани с две думи. Загубихме се много гадно къде да вървим, не знаем ние. Ето как ни удря в момента. Как ма кара и аз да го удара от някъде. Сега къде е то шибан да го включа? Вито, махни се! Пречиш ми! Отрепани! Служи си камерата! Не, объркахме се. Трябва да бягаме. Ари бе, бягай! Така, бягай, нямаме. Спид. Вито ни гони, спид. Вито ни гони, дън. Не може да учим вратата! Лаги на ми! Учихме. Yes. Вито, махай се. Педал грозен! Правиш ли ми се? Това ще е супер трудно метка. Инсталирай си ти Outlast, бе. Добре. Значи, къде сега трябва да е това? Значи, ние откъде седнахме? Той план не мога да го разбера. Значи трябва да върви направо. Добре, аз така. Там е затворено, върва нагоре. Добре. Разбрах. Първо да видим имаме ли батерийки. Да вкараме една. Значи... малко лаги. Лагът е за силните хора, не за слабите, да знаете. Тук трябва да, той е гей, месарчо. Активирахме ли го? Да, активирахме го. Сещам се къде трябва да е. Там трябва да е. То път дано Вито да не ни гони. Ние нищо лошо не му правим, нали така? Само искам да включим тока. Батерика! Yes! Газ. Тук трябва да е. Не можем да разберем хора къде е това. Вито, мазен, долен, гей, мръсен. Извинявайте. Машин рум. Добре. Затвореното стайче. Тръгвай се. Къде си е Вито? А как му бягаме? Да, сме добре. Асасини. Аре, асасин. Няма да спре до сега клипа. Ще спре докато не намерим къде е шибаната гейска. Тук трябва да е. Да, заключено е. Вижте сега, Вито! Обичам те, брат ми. Но сега имаме важна мисия да вършим, човек. Нямаме време да играем на кришка-мишка. Ето я! Открихме го. Ето го! Тръпвай нагоре! Фадър Мартин е виновен за всичко, ако не знаете кой е. Фадър Мартин е пичът, който ми изключи тока. Бързо призаради, нищо не виждам. Така, отиваме. Най-трудната мисия. Вече имаме ток. Аре, Вито, бягай, беби.
Знаем, че не мога да ме хванеш,